Вероятно най-често задавания ми въпрос: какво мога да направя, за да ускоря процеса на манифестиране, на проявяване на моята цел в живота си? Какво мога да направя, за да стане по-бързо? И отговорът е във въпроса. Самата основа на това да манифестираш, да проявяваш, да използваш закона на привличането в твоя полза е убеждението, че това, към което се стремиш, ти принадлежи, че е свършено, че е готово, че то върви към теб. Вярата, убеждението с абсолютна пълна сила и душа, че това, което искаш, вече е готово и върви към теб. И когато започнеш да се опитваш да ускоряваш процеса, това казва на подсъзнанието ти, че ти не вярваш, защото се опитваш да стане по-бързо. Ако ти си се убедила, че то вече е тук и ще те открие, няма да бързаш.